Остават 2 дена до Париж и аз отново се събуждам така. Неприемливо. Утре не се събудя като най-красивата богиня на този свят. Аз няма да ходя. Днес личният ми шофьор е Анди по пижама. Хора, най-накрая отивам да си направя ногти след дълъг месец хамалска работа, монтаж, къртене, извозване, преносване. Сега отиваме пред салона. Ли ето това? Добре, не слизам. Сега бързаме. Между другото, фита днес не можахме с Анди да си намерим паркинг, затова просто му подарих моята кола и той тръгна с нея. Хора, не знам каква магическа съдба ме доведе в този салон при Рали, но аз се чувствах толкова на място. Мислех, че ногтите, които прави Рали, съществуват само в Pinterest. Хора, не знаех, че в България има такъв човек, който да прави толкова брутални ногти. И искам да ви кажа, че 3 седмици по-късно тези ногти не са мръднали. Хора, железни са. И вие ме познавате, аз съм много непохватна, аз съм много джаста праста. Където и да отида на маникюр, аз ще щупя нокът безотказно. Особено ако са дълги, а тя ги направи дълги и не са мръднали. Абсолютно съм очарована от нейната работа и Рали, ако гледаш това, човек, нямам търпение да се върна до една седмица да ми измислиш нов дизайн. А ти ако си стигнал до тук, значи най-вероятно те кефат ногтите, които прави, така че отивай да я последваш в TikTok, тагнала съм я отдолу и в Instagram, защото мацката го заслужава. Хора! Рали изяде тези ногти. Аз отново се чувствам жена. Това е всичко, от което аз имах нужда. Сега трябва само единствено да отидем да вземем един екстеншън, мила. Пристигнахме пред магазина за екстеншън. Анди, дай мострата. Сега трябва да си взема идея по-къс екстеншън от това, за да мога да си ги мачвам да ми прелива по-добре. Салона затваря точно след 1 минута, така че айга да фъкнем. Хванахме го. Нямаха по-къс, както ми трябваше, за това ще се наложи сама да си го подстрижа. За 1:15 е перфектното време да режем този екстеншън. Нямам търпение да видя как ще изглежда, когато съм вече с 3 такива. Дали да си го сложа върху себе си и да го режа така? Направо тъй. Ето така полагаме пациента. Честно казано, какво стане? Сега не е като да съм дала 200 лева.